Гледайте двубоя Калоян Колев срещу Тони Маркулев на живо на 22 март, събота от 8 часа в Арена София от събитието BKFC 58. Калоян Колев идва след първия си матч с голи ръце, в който победи Амер Абдулнаби. Той има общо 13 ММА мача с 12 победи, 9 от които са нокаути, както и има една загуба. Тони Маркулев записа победа чрез нокаут над Анди Кона. Той прави дебюта си в BKFC, като има общо 13 мача с 11 победи, 7 от които са чрез нокаут, както и има 2 загуби. Базирано на статистиката ни, очакваме победа от Калоян Колев. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.